Аз съм младачето и сега ще играем Майнкрафт в един сървър. И ще играем Hexrun. То него най-добре мога да игра. Даваме такова него не мога да игра. Сървърът не е за премиум акаунт. Защото разбира се, аз не съм за премиум акаунт. И сървърът ще има IP долу в описанието. И в този сървър мисля да играм само Hexrun, защото ако да покажа другите игри, ще трябва да ми видите първото, ако не ми се скипва видеото. Постоянно, защото като ме сложи на спауна и добре, защото само аз в сървър. Надявам се някой да буде нормално с играта. Много е як сървъра. Ето, двама сме вече. И в момента снимам на най-новата версия. 1.8.1, новата, която излезе преди седмица. Надявам се първият епизод на PES да ви е харесал. На блузата. Не мога. Айде започвам. Аз съм гаден шифтър. Значи се остави Skype по-долу в описанието. Който иска, може да се обади, защото значи оставам Skype, който гледа клиповете. Ако иска днес, който гледа клиповете, защото днес има 2 клипа, който иска да ми звъни по Skype, днес изцяло почти ще бъда Skype. И цяло ще бъде на Skype и за това, който иска може да се обади. Ако този пич ми изглежда готин, може да му дам през Skype. Но няма да го дам на хора, освен които не са ми имали Skype и съм ги одобрил, и не съм ги одобрил, затова че ще пусна оцеляване на Майнкрафт, както майко. Аз съм много прецакан, не вече го минавам. В принцип тези мапове ги минавам много бързо. Ще игра няколко мапа, които ще бъде около 20 минути. Значи при първият ми клип бях забрал, че правата на YouTube не дават, освен ако не си с... Ето минахме го. И не ти дават да... Не, няма да умреш. Това в принцип трябва да го натам, да го правя с Shift, защото друг начин няма. Ето го, това е много лесно се минава с Shift скачане. Днес ще има клипове от Power. Не успях да изскоча. Не. Той вече го мина. Айде, че бе, браво. Опа, вот. Аз забърли 33 живота. Стига бе, брат. След песен, нали, след тук чих, обработих чих. Улцам.
работих и качих клипът на някой на мапа. След като работих и качих клипа на PES, той е свободен, и качих клипа на PES, реших да играя Minecraft. Пуснах се в сървъра и играх напълно точно в кой мап, но се изнервих много здраво. Много прекалено много здраво. И като хванах мишката, мишката, ако ви кажа това беше продукция. Знаете дясното копче на лявото копче на мишката, където се чупи ето това. Като го ударих, майко потъна цялото навътре и загледам, нямам друга мишка, трябва да си купа и микрофон да си купа. И сега трябва да играш с мишката, това където е отпред не е равно надолу, а се издигна нагоре. Май. Трябва да ви покажа. Днес е неделя и ще кача 3 клипа. Този в момента, който гледате. Ще кача и този на Minecraft оцеляване. Ще направя един епизод, ще го кача. Ако те го успим тук и да мога да кача. О, да, нещо махна текстчета, защото се не мога. Не, но още съм хремати. Вау! Аз просто минавам в бързо, да се излия по-лесно и по-бързо. Ето. Не знам защо не задържам ще. О, добре, брат. Много съм добър нещо. Това мап е най-противния. Исках първо да го покажа. Но тук сега няма сет. Имам една лампа, която ми блести в очите. Добре. Значи, както казах, аз не знам с премиум аккаунт. И на Коледа мисля да си купувам Minecraft. Коледа сигурно 2-3 седмици преди някакъв една-две седмици преди Коледа, защото днес сме 30 ноември. Добре, не знам защо не виждам както трябва, както съм се нагласил. Много цели. Добре, това става само когато. Това е яко само когато стане. И за малко стане. Ето стана. Мисля, че аз съм много добър просто. Просто като съм играл този малки, да? Ще се върна следващия... За малко след като спомирам. Добре дошли отново, ще играем една друга игра. Skyward 1, ако тръгне. Добре, това не тръгне. Това. И нека влизаме. Пускам се стрелец, защото ще ме нацепя хората. Далече ще играя тази и още една в Skyward 4 и това вече надявам да не пусна, защото добре не става и това не става. Секунди, 15 секунди. Викам ви, гагари, 3, 2,
има лаба и 2 честа. Ето е лабата, ето и честа. Той чест има сложен и... О, брат, сложен препайзинг. Само нагрудник, където нямаме. Какво е това? Наверное. О, фук, нека обработим това дърво. Гледат се по-добре. Мря. Не бяхте на една парота. Влизам в 4. Надявам се 4 да взем хубав мап, защото няма да се пускам стрелец. Официално след като играта... Не, няма да спирам. Той сега си остава в скайпа в описанието. И който иска да ме добави, както казах днес, който да е добре, да изгубим даде лък. Предкоем и Райан. Кому аз нямам? Ето има друг. И това, не знам какво има въдица. Тези глупци. Не ги се това. Трябва да го. Това смятам да го подкрепя. Съм удачно да го за моя канал и от мен начало.